Трето царе, 12 глава. Иеровоам отиде в Сихем, защото в Сихем се беше стекал целият Израел, за да го направи цар. Иеровоам, Наватовият син, който беше още в Египет, където бе побягнал от присъствието на цар Соломон, когато чу това, остана в Египет. Но пратиха и го повикаха. Тогава Иеровоам и цялото Израилево общество дойдоха и говориха на Иеровоам, казвайки: «Баща ти направи непоносим хомота ни. Сега ти облегчи жестоката ни робия на баща ти и тежкия хомот, който наложи върху нас, и ще ти служим». А той им каза: «Идете си, чакайте 3 дни, после се върнете при мене». И народът си отиде. Тогава цар Иеровоам се съветва със старейшините, които бяха служили при баща му Соломон, когато беше още жив, и ги попита: «Как ме съветвате да отговоря на тези люди?» Те му отговориха: «Ако станеш днес слуга на тези люди и им слугуваш и им отговориш, като им продумаш благи думи, тогава те ще ти бъдат слуги завинаги». Но той отхвърли съвета, който старейшините му дадоха, и се съветва с младите си служители, които бяха пораснали заедно с него. Попита ги: «Как ми съветвате вие да отговорим на тези люди, които ми казаха: „Облегчи хомота, който баща ти наложи върху нас“?» И младежите, които бяха пораснали заедно с него, му отговориха: «Така да кажеш на тези люди, които ти казаха: „Баща ти направи тежък хомота ни, но ти да ни го облегчиш“, така да им речеш: „Малкият ми пръст ще бъде по-дебел от бащиният ми кръст. Ако баща ми ви е товарил с тежък хомот, то аз ще направя още по-тежък хомота ви. Ако баща ми ви е наказвал с бичове, то аз ще ви наказвам с скорпиони“. Тогава Иеровоам и целият народ дойдоха при Иеровоам на третия ден, както царят бе казал: „Върнете се при мен на третия ден“. И царят отговори на народа остро, като отхвърли съвета, който старейшините му дадоха, и им говори по съвета на младежите, казвайки: „Баща ми направи тежък хомота ви, но аз ще утежня хомота ви. Баща ми ви наказваше с бичове, но аз ще ви наказвам с скорпиони“. Така царят не послуша народа, защото това нещо стана от Господа, за да се изпълни словото, което Господ бе говорил чрез силоница Ахия на Иеровоам, Наватовия син. А като видя целият Израил, че царят не го послуша, народът в отговор на царя рече: „Какъв дял имаме ние в Давид? Никакво наследство нямаме в Есеевия син. Върни се в шатрите си, Израилю. О, Давиде, погрежи се сега за дома си“. И така Израил се разотиде в шатрите си. А колкото за израиляните, които живееха в юдовите градове, Иеровоам царуваше над тях. Тогава цар Иеровоам прати при израиляните Адорам, началника на данъците. Но целият Израил го бив с камъни и умря. Затова цар Иеровоам побърза да се качи на колесницата си, за да победне в Йерусалим. Така Израил въстана против Давидовия дом и се бунтува до днес. А когато чу целият Израил, че Иеровоам се завърнал, пратиха да го повикат пред обществото и го направиха цар над целият Израил. Никое друго племе, освен юдовото, не последва Давидовия дом. Тогава Иеровоам, като дойде в Йерусалим, събра целия юдов дом и Вениаминовото племе, 180 хиляди отбрани войници, за да се бият против Израилевия дом, та да възвърнат царството пак на Иеровоам, Соломоновия син. Но Божието слово дойде към Божия човек Семая: „Говори на Иеровоам, Соломоновия син, юдовият цар, и на целия юдов и Вениаминов дом, и на останалите от народа, като речеш: „Така казва Господ: не излизайте, нито се бийте против братята си, израиляните. Върнете се всеки от дома си, защото от мене стана това нещо“. И те послушаха Господното слово, да се върнаха и се отидоха според Господното слово. Тогава Иеровоам съгради Сихем в хълмистата земя на Ефрем и се засели в него. После излезе оттам и съгради Фануил. А Иеровоам рече в сърцето си: „Сега ще се върна царството в Давидовия дом“.
Защото ако този народ отива да принася жертви в Господния дом в Йерусалим, тогава сърцето на този народ ще се обърне пак към Господаря му, Юдовия цар Ровоам, а мене ще убият и ще се върнат при Юдовия цар Ровоам. Затова царят, като се посъветва, направи две златни телета и рече на народа: трудно ви е да ходите в Йерусалим. Ето боговете ти, Израилю, които те изведоха от египетската земя. И единият идол постави в Ветил, а другият постави в Дан. А това нещо беше грях, защото народът, за да се кланя пред всеки от тях, отиваше дори до Дан. Царят направи и капища на високите места и постави жреци от всякакви племена, които не бяха от Левиевите потомци. Тогава Иеровоам установи празник в осмия месец, на 15-тия ден от месеца, подобен на празника, който става в Юда, и принесе жертва на жертвеника. Така направи във Витил, като принесе жертва на телетата, които бе направил. И настани в Витил жреците на високите места, които бе направил. И на 15-тия ден от 8-ят месец, в месеца, който бе измислил от сърцето си, принесе жертва на жертвеника, който бе издигнал във Витил, и установи празник за израилянти и се възкачи на жертвеника, за да покади.